Евертън срещу Увърхемтън на връх Боксинг Дей заварва и двата отбора в много лошо състояние в съвсем долната половина на класирането, като гостите от Улфс са на последно място. Според мен и този сезон и двата отбора ще се борят за оцеляването си, освен ако не направят някое чудо и не се преобразят, за да трупат много точки изведнъж да се спасят още преди края на сезона. Но не мога да дам толкова предварителни прогнози за далеч какво ще се случи. Тук обаче аз ще играя единица, защото смятам, че Евертън може да спечели този матч и да поеме глътка въздух.